След като заредихме сивото Peugeot, сега идва ред и на моето. Не можем да започнем да снимаме клипа, защото една от двете коли просто спря да пали. Да не се е откачило някаква мъртвече. Натискам и... Ето, така, чакай. Да, чакай. Ами успяхме да я оправим, просто махнахме буксата на моторчето за празен ход и я върнахме обратно. Това моторче е сменено съвсем скоро, така че предполагам, че просто не е добра марка. Така че направо започваме с видеото, пък да видим докъде ще стигнем. Тръгваме на нашето приключение. Ето това е нашият маршрут. Започваме от Младост и стигаме чак до другия край на София в Люлин, през самият център на града. Да видим коя от двете коли всъщност ще харчи по-малко. Като цяло и двете коли са доста здрави, ако на някой му е любопитно. Вие вече сте виждали и разхода на V6-така на дълъг път. Може и за вашето Peugeot малко да разкажете. О, разбира се. Значи Peugeot 406, тройка бензин, разбира се, е една много сериозна класика. Тя е купувана чисто нова в България от фирмата Софийски имоти, което е доста интересно. Тази кола я взехме на търг преди около, вече не знам, може би 6-7 години. От тогава доста неща са направени по нея. Тя беше в наистина доста лошо състояние. Една наистина уникална кола, много рядка, много интересна и е наистина много голямо удоволствие да се кара. 25 години по-късно все още според мен е много способен автомобил, който и също така се оказва доста икономичен, което означава, че това предизвикателство ще бъде доста интересно според мен. Моите предвиждания, както по-рано споменах, е, че V6-така ще бие не поради друга причина, но поради това, че купетите тежат едни и същи килограми. V6 двигателя има доста повече мощност. При положение, че и двете коли теглят около 1400 кг купе, според мен V6-така няма да му е толкова трудно, съответно ще изхъби доста по-малко гориво. Виж, това е наистина много интересен размисъл, но аз все още смятам, че твоята кола все пак ще харчи малко по-малко от моята. Също това нещо споменах и по-рано. Имаме голяма разлика в електрониката, понеже колите са от различни години. Моята е 2000 година и все още е със старата технология, която е от около 95 година насам. Според мен основната разлика в нашата електроника е, че твоята кола не пали. При мен са други проблемите. Я разкажи малко за историята на твоето Peugeot. Хората са чули за моята история, но за твоята все още не. Откъде го взе, откъде е купувано? Разбира се, ще разкажа. Аз като го намерих, ходихме заедно с Сашо и го гледахме още в гаража. Беше цялото потънало в прах. Имаше доста неща, които имаха нужда да се обновят. Все още има такива неща. И беше на невероятните 180 хиляди километра, които за тези коли са рядкост. Тези коли са доста здрави и доста удобни. Хората по принцип ги карат и имат прекалено много екземпляри над 300 хиляди километра. Стигаме вече до Жильо Кюри. Тук има, както винаги, не малко задръстване, но на Гемен Димитров определено беше малко повече. Според мен голямото задръстване, което ще срещнем, е на канала след Васил Левски. Както виждате, вече сме в района на метростанция Васил Левски, в самия център на София. Задръстването, както виждате, на лице е. То няма как да е другояче. Стрелката на бензина все още ми е на максимума. Беше малко над максимума, като тръгнахме, така че определено е малко паднала. Човек, ако колата ти е на две метанови уредби и една газова, според мен спокойно правиш София, Санкт-Петербург с едно зареждане. Отдавна не е вариант.
Това представлява в момента центърът на София, просто една тапа. В момента ще завиваме по Тодор Александров в посока Люлин. Положението е доста критично. Почти стигнахме до Люлин, вече сме малко преди тунела под Западен парк. Стрелката на горивото ми все още е малко над максимума, но вече е тръгнала да докосва сякаш последната чертичка. Много интересно какво ще се случи. Ники казва, че неговата стрелка е малко по-нагоре от моята. Дали е така или не, ще разберем след малко. Вече официално сме в Люлин, тук що излезнахме от тунела под Западен парк. Отне ни малко над час и 10 минути да прекусим цяла София в този трафик, което според мен е окей. Остава да разберем колко бензин са изхарчили двете коли. За да е честно, ще заредим на същата бензиностанция. Идва и дългоочаквания момент на истината. Това е финалното ми число. 5,10 литра. $4 литра и 2. Ти колко? Макар и с малко 4-цилиндровия двигател, все пак спечели предизвикателството и с това този клип ще приключи тук. Ако ви е бил интересен, може да се абонирате за канала и да оставите коментар. Не забравяйте да споделите видеото с ваш приятел или познат и ще се видим в следващия клип. До скоро!